Здравейте, мили потребители на YouTube, аз съм Майнкрафт, че това познайте какво е? Познайте какво е? Ревю на Telnetcraft! Да. И много як сервер. Много як. Мисля, много як. Това е един великолепен сервер, разбирате ли? Направо много як сервер. И сега да разгледаме навиката. Само да си взема малко храна, съжалявам. Имам тук някакъв сет. Сложа. Тук някакъв меч. Само да си оправя тези глупостите. Имам и по-силни сетове, но това сега ми падна. Имах този фендър често. Ако има лак, съжалявам. Но май няма. Се замисля. Така, да започнем. Значи. Това е ревю за сервера на Telnetcraft. И като за начало, нали, като влезе в сервера, ето така ще ви пусне. Ето, да. И това е спална, нали, ето. И много красив спална, в смисъл мен много ми хареса спална. Хубав е спална, не е лош. И много як. Нали, погледнете го само, да. Тук има такова за главите на хората. Добре, значи. Owner е тракториста БГ. Support админчо. Ако не се лъжа, така си мисля. Админчо е главния, така си мисля. Или тракториста, или да, Алекс Томов. King Лунц, не мога да прочета. King Лунц, той е support. След като излезете от спауна, не можете да излезете. Да, това нямаше логика. След като излезете от спауна, няма да излезете. Не можете да излезете. Това няма логика. След като излезете от тази къща, това е ликвата, не можете да излезете. От цялото тук купче. Да. Тук има храна. Ето, много яко направено. Само влизате и трепате, братче. Ама, много да си купите, да. Сега, като отидете на черта Shop и отваря нещо като честче. Тук пише Buy меню, тук пише Sell меню, тук така продавате, тук така купувате. И така. Пари се печелят като убивате мобове и такива работи, да. И сега ще видим тук. Тук има честове, тук има портали. Това е портал за Nether, това е за PvP World, това е за Survival World. Ето така живеете, по някъде да видим. Warp SMS, после ще го кажем. Warp е сега. Warp е много с едно лоби. Да. Сега, нека обясня тук така следното. След като дойдете тук, нали? Като влезете тук така, ви пуска на едно друго място. И започнете да се биете. Зависи, ако сте се оговорили с някой да се биете. Един е тук така, другия е тук така и започнете да се биете. Сега. На Warp, едно VS, едно Spec, да. Тук така можете да гледате хората как се бият логично. Логика, рече. И да, хората тук така се мотат в видеото. И като настъпите двама човека настъпват на нея през жертвлети, единия го спамва ето така, това е червеното, а другия това е тук така на това синито. Ево е долу вълната. Това е базата на сините, това е тук така е базата на червените, да. И това е тук така е средната линия, ето тя е зелена. Не знам. Сега видим другите варпове. Warp Admin World. А тук не можах да разбера ясно какво трябва да се направи, обаче съм натисна, че тук така нищо не става. Става. Да, ето какво става. Не дейте да правете. Трябва да имате
Годен е покой, за да минете вътре, да. Warp Bowling. Да. Сега, Warp Bowling. Тук, знаете какво означава боулинг, 100% няма как. Взимате някакъв айтъм и мятате, нали? Има рез. Така, сега една игра е 500 лева. Или долара, или така, както се нарича. Не мога да ви демонстрирам, защото сега ако го накарам, то няма да иска. Две игри са 1000 лева, нали? Долара. Три игри са 1500 долара. И четвъртата игра е бонус, без пари. Нали, давате ги тези трите. И четвъртата игра е без пари, бонус. Да, ако искате четвърта. Warp Ceco Jump. Между другото, много кефи сървъра, просто причина и че е много хубав, нали? И че такова, ако не се лъжа, хостера се казва Цветомир. Моето име е Цветомир. Аз се казвам Цеци. Цеко или Цеци или Цветомир. Да, Цветомир. Цялото ми име е Цветомир Велиславов Косов. И много ми хареса заради това този сървър. Пък и не само заради това, заради самите, тук всичко, варпове, хората, разбирам се доста добре с играчите. Всякакви такива работи, заради това много ме кефи сървъра, защото те съм се развил доста. Да, следващия варп е... това беше Warp Ceco Jump, Warp Event. Така. Ако не знам някой какво означава евент, сега ще му го обясня. Тук така се провеждат евентите. Да. Евентът означава дроп евента, означава тук така отбора се нареждат едни честове и тези честове са пълни с айтеми. И вие минавате тук така и разбира се, админите, които правят евентите, чупат честовете и падат айтеми. И от тези честове вие взимат айтемите. Да, тук така не е много симетрично, но... Йо, да, несиметрия! Тук има кошчета. Кошчета, така, добре. Провежда се и Snake. Snake означава Jump, който админа го прави. Да. Warp Gyro. Така. Тук много трябва да внимавате да не влезнете тук, защото ако влезнете... лоша работа. Аз съм влизал 4-5 пъти заради... ако не се лъжа фулки. Не си спомням какво. И тук така е много бъгна джайла, не знам защо. Но като ви джайлне и стоите така във въздуха и треперите и той ви киква за хвай. Да, много тъпо. Не му мърдате смисъл. Warp Jump. Опа. Обърках ми! Warp Jump. Warp Jump е много як. Много кефи. Минавал съм го този джъмп и направо изумителен. Просто много як. Джъмпа. Джъмпа е батякия джъмп това. Честно ви казвам. Само да бъдете без лак. И ви гарантирам, че ще го минете. Лесен е. Даже бих казал лесен. О, има лак. Ще бъдем лак един път да ми помогне и да се прецакам. Warp КФЦ. Това е ресторант. Ако не се лъжа, да. Купуват се смисъл. Ето така на ларпове. Вижте вляво, вижте вдясно. Затворено. Нищо. Тук така е, там е, да, ресторанче, нещо за ресторанче. Warp лабиринт. Лабиринт е горе, долу е тръгничък, защото е от обсидиан. Дайте го. И много трудно се минава лабиринта, специално на мен много трудно. Трябва да внимавате да нападнете лава, такива си. Добре.
Окей. Окей, стигнахме до някъде. Да, никъде. Тук е. Това. Да, много труден джъмпа, фаста джъмпа лабиринта. И направо може да скапате, братче. Ама гъл тук някъде си. Да, много труден. Парк мини PvP. Сега да не взема там да ме трепат. Не. Тук е PvP, не. Че се обърках да ева. Да, тук така е много яко. Тук така между другото не съм идвал. Бас якото. Опа се желаем че сигурно. Да, тук така има енджайнер тейбъл, тук така има ендър честове. Тук има главички, такива работи, тук както излезете бам се прибирате. Следващия ларп е ларп правила. Най-важното. Винаги, винаги четете ги. След като влезете в сървъра, веднага ги четете. Ето, не заплашвате другите юзери, админи, онери, супорти. Не псувай. Да. Това първото е за джал за 20 мини или имате за 10. Не псувай за 10 минути. Не кради от привейт честове. Джал 100 мин. Това много яко. Това много яко да се го направи. Не искайте items от админ, онер, супорти и кик. Забранени са хакове. Джал 300 мин. Това вече е много яко. Не пишете с хепс лок, нали? Имате 5 мин. Не мятайте айтеми на спам. Кик. Не спамете и не рекламирайте. Джао за спам 5 минути. Рекламиране джао плюс имате 200. Джао за 5 мин плюс кик. Това е най-яката колекция. Най-якия тулс. Ларп PvP, да. Идва ред на един от най-яките ларпове, който аз съм добър. Кой левел съм? 9 е. Така има пак правила, рулес, ето без хакове бан един ден. Отва на ларп правила пише друго. Без флай джайл 30 мин, да, това го няма. Дори и само да гледате само админ, може да флай. Тук същите работи. И това е ларп PvP, там има енчантинг тейбъл, тук има портал за спауна. Тук има храна. Да! Тук има сигнализатори, от които можете да вземете айтеми. И като излезнете са трепите. Това е ясно.